Аз знаех си просто, че ще се случи. Случи се едно от абсолютно най-гадните неща, които не трябваше да се случват. И това е, че забравих да си отворя Brawl Pass. Понеже, помните от миналото видео, ви бях казал, че ще отварям Brawl Pass. Но това беше преди няколко време. Преди няколко седмици, сигурно. Не помня. И познайте какво. Не съм влизал след това от около 2-3 седмици, 4 новия Brawl Pass е дошъл. Аз нямам думи какво стана току-що. Нямам думи. Това е най-тъжният момент, който ми се е случил. Толкова много неща можех да спечеля. Ужас. Направо ужас. Между другото, днеска имаме няколко мисии, които искам да изпълним. Сега след малко ще ви ги покажа. Само да си тук видя нещата. Имам нов герой на извън видео го спечелих. И да. Просто забравих и да снимам. Не знам, просто Brawl Stars няма. Човек, толкова съм затънал. Какво стана, Повече няма събирам. За Brawl Pass. Ама абсолютно никога няма събирам за Brawl Pass, защото това е ужасно. Честно. Добре, нека да не ви губя времето. Да ви кажа плановете, които съм си измислил за днес. Както можете да видите, тук имам мъничко таскове, където и уния таскове си заминаха. Можех да ги изпълня и тях, но спа и качвам на други видеа. Просто си знаех, трябваше да качвам само на Brawl Stars и когато мине този Brawl Pass, тогава да спра качвам всеки ден. Но какво се направи днеска? Целта ми е да си свърша всичките таскове, като също мислех да направиме няколко игри на Ranked и да ги изпълним за тези минути, които ще ви изкочат. Ето, тук е сега. Отляво мъничко. И да успеем. Затова лайкнете видеото и се абонирайте за моите стратани. Сега, аз не знам с кое да играя, но чакайте да видим къде имаме повече такова игри за печелене. Имаме в Brawl Ball или Showdown. Добре, Brawl Ball, айде. Brawl Ball ще играем с героя, който имаме таска, разбира се. Да, то няма значение. Примо е най-добрата възможност. Нека започваме. Усещам как след това видео няма да ви е хубаво, но нищо. Да видим. Сега моля ви. Най-много мраза, когато имах хора, които са АФК. Най-много това мраза. Добре, че те са избрали слаби герои. Така. Добре, Добре, вкарахме. Така.
Чакайте само. Добре, давай. Така. Не бе, къде скочих? Опа. Добре. Да преминаваме към следващата игра. Ох, тези са някакви много напомпани. Нашите, защо избираш Барли? Барли е най-безполезният герой, буквално. Така, моля те. Сега да минаваме. Добре, те са слаби те, поне. Така, топката наша. Моля ти се. Къде му даваш на то бавния, бе? Гледай. Тай топката. Добре, давайте, вкарвайте, моля ви. Добре. Айде. Между другото да ви кажа, според вас малко сега играта не ви ли се струва по-такава празна, по-тъпичка, нали? Защото на мен лично малко ми става тъпа тази игра и може и да спра да снимам на нея. Не знам, защото много малко неща дават и това е много гадно за мен. И мисля да приключа скоро видеята на Brawl Stars, но може и да го възвърнем след някое време. Ще качваме там на другите видеа, които искате. На Warlink, на Roblox и на другите игри. Аз мисля, че на вас ви харесват тия игри, но ще ви. Нека продължаваме да не ви бавя повече. Много интересно. Имат колети той. Също не ги имаме. Но тъпо така като... Маленка ще умра. Но тъпо така като играеш срещу някакви слабаци. Те за мен те са слаби. Чакай, ще счупа стената. Би. Най-после. Така, имаме стар дроп. То кой знае какво ще се паят, сигурно нищо. Да, така си и знаех. Нека продължаваме. Какъв то е? Какъв то от нашия? Какъв си ти? Брат, това е Поко. Брат, за първи път разбирам, че има такъв скин на Поко. Но това е нормално, като не съм влизал от много време. Много се забавих. Сега ще умра. Не. Добре. Изи. Идеално. Браво. Бързо. Айде. Така. Брат. Не, брат. То моите стоят просто и нищо не правят. Какво кажа, гледай? В смисъл, как играя? Как да играя, човек? Той бяга с мен, човек. Вместо му предпази, той ми бяга с мен. Аз какво да играя? Не. Така. Моля те, не. Добре. Какво ще му убие? Я няма цели. Наш! Моля те. Ще го убия то за всеки случай. Ама... Нашия. Бързо. Добре, че имам Star Power и всичко. Сега ще умра. What?
Това беше много странно. Браво е наш, браво, добре. И най-накрая нещо да стане. Браво. Имаме още стар дропове. Сега ако не съпае нещо, спирам видеото. Честно. Сега това някакво предсказание да ми съпае нещо. Епик. Играта ма мрази. Играта ма мрази. Ще игра на ранкет. Тук с кой да игра? Проблем. Тук нямам герои сега. Здарил? С кой? Той ми е Макс Пауър. Какви са ги направили кутиите? Защо махнахте кутийките? Така си беше хубаво предишния. Че му цели. Така си беше предишния мап. Хубав всичко, цялата игра. Си беше хубава и сега се развали. Всичко се развали с тия стар дропове. Писна и с тия стар дропове просто. Нищо не получаваш от тях. Никакви награди хубави. То само ни пинчета, парички, това е и коинсо и точки. Ма туто е нищо е, човек. Това мен ми писна сено и същото. То шанса от стар дроп да ти се пане герой е едно на 1%. То въобще няма. Аз между другото мисля това да е едно от последните видеа, които ще снимам на Brawl Stars и след това, когато ми се доиграе пак, нали, ще качвам видеа пак, нали, на Brawl Stars. По принцип, аз сега много съм се привързал към към FIFA-та. И може да качвам пък на FIFA видеа. Но само и тя не ми умръзне. А пък ако ми умръзне, ще качвам на другите. Между другото, хора, крия една изненада от вас. Но скоро ще разберете каква ще е тя. Скоро в някое видео ще разберете, ще видите. И ще можете да играете даже с нас в това нещо, което ще направиме. Но го очаквайте, ще бъде хубаво. Както ще има и... Всъщност тази игра аз не съм я играл, не съм я направила. Моя приятел Венци я направил, както знаете, от предишните видеа на Warlink, където сме снимали с него. И да, то е общо взето такова. Той е създал това нещо, този проект. Но аз, нали, му помагам за този проект и ще бъде яко според мен. Но се чуда само едно. Малко ще срано ще снимам, но нищо. То ще бъде як проект. Не е нещо такова, нали, вау, много, ама е като за видеоигра. За видеоигра е просто. Много яко ще се получи според мен, не знам. Можете даже да джойнете, да играете, да се забавлявате при нас в скоро време. Аз ще се публикувам видео за това, обещавам. Ще публикувам видео някой ден, а пък ако не мога, ще ви предупредя. Както ще има видео и на Венци канала. 100%. Там ще има. И във всичките социални мрежи. Като можете да се абонирате за него. Ще има линк долу в описанието.
Така, сега тези, които сега ще ги правиме. Ето да ги правиме. Оп. Добре, свалихме кръв тук. И свалихме доста даже. Идеално даже. Така. Тапам. Така. Бързо тръгваме. Тъй. Пау. Пау. Ударите нашите. Така е право. Аз мисля, че тази игра пак е наша. Даже има ли смисъл да ходя там? То нашия сам ще се оправи. Як лекоста. Ние ги опукахме, бе. Май просто аз ви казвам. Ние печелим всяка една игра буквално. Буквално няма игра, която сигурно съм загубил до сега. Май не съм загубил до сега игра. Трупаме още джемове за нещо там, което ще е ново, но ще видим. Ако направят някакъв по-хубав апдейт, ще има скоро видео на Brawl Stars, но ако няма, не знам. Между другото, гледайте ми видеята, защото много интересни стават и все по-интересни ще стават. И даже някой ден, когато стигнем 20 абоната или 50, не съм много сигурен, ще има изненаден стрим, който ще качвам на разни игри, които ще видите. Но това да го оставим за по-нататък, когато му дойде времето, когато сте се абонирали с камбанката, разбира се, защото вие сте мои хора, нали? И просто абонирайте се, да, и това е. Та я губим, сигурен съм, ама ще промайте. Аз ще отиват на там, аз отивам насам. Ей, какви идват. Ехе, тома прецака. Добре, заредих си улта. Добре. Наш, моля те, мърдай. Така. Не, тя нещо, някакво много мощно комбо правят. Как ме убива, бе, човек? То почва много ма дразни. Не! Много са силни, човек, нема. Много са силни. И нашия е силен, добре. Помага доста. Аз въобще нищо не помагам. Браво е наш. Така, убихме го. Ние ще ги бием, бе. Чеки. Не, наш, не умирай. Браво. Това беше много хубава игра. Браво на наши. Той буквално ни направи играта. Аз нищо не направих. Хора, аз мисля това да е от клипа. Дано ви е харесал.